пак на добрешниш епизод, където ще играем Roblox играта Лошият полицай. И днескашното видео искам да ви кажа огромни благодарности, че стигнахме 11 абоната. Супер много ви благодаря. И между другото за първи път в канала ми ще играем Roblox игра, така че абонирайте се, лайквайте и да продължаваме напред. Така че даваме на Easy и нека да започваме. Ето ни, между другото, сега тук има ли third person? Да, явно няма, така че идваме на тук. И значи сме на тук. Айде, добре. Сега падаме тук и не сме на тук. Паркур, о не, сега ще се изложим. Добре, че играл Roblox от отдавна. Не много отдавна, да. Смея да твърдя, че играл Roblox от 3 седмици. Така, трябва да ще... О! No, разкатихме се. Окей. Охо. Охо, какви умения. Добре. Гачен ключ. Би трябвало да сме тук. Да. Охо, куката. Сектор А2. Господин полицай. Ще ви дам духата на дръгера. Изчезнат от мене. Килия 5, 6, 10. Добре. Не може. Че да изсъхнеш. Там това ми изкарека. Бое. Ето го. О, не, сега ще ме спипа. О, не. Това е полицай. Так. Имате домашните. Ще разлед мене. Ойде. Там имаш кибри туалет. Не. Не. Добре. Браво, на служба. Мале, ако бях прескочил. Ма то сега, гледай са. Цъп, не мога го цъпна. Заради... Ще даш ли дъртак ганен? Айде, малко ли. Но то много зад мене, бе. Ще да малко. То как нас пипа това дърти, я не знам. То ме вгъза. Не! Хелп! Маме. Оф, пич. Моля да кажи ми, че сега добре отворена. Само трябва да скачим. Знаеш, че трябва да го натисна този бутон. Айде насъри се. О. Къде сме? Тук. Кенефите сме. Охо. О, не. Явно сме надолу. Добре. Спамим като спамери. Туалетна, шкивиди бойлер. Така. I'm professional. Okay. Да.
Това щупи. I'm very professional. Професионал батка. Да, професионал и... Принцип само спидрен. Чакай, бе, батко! Чакай, бе, брат. Добре. Добре. Добре, трябваше да го изчакам. Добре, няма проблеми. Ръгдъгъди. I'm very professional. Така. Пак ли ти, бе? Чакай от мене. Бе! Това е там кожа гадна. Все па... Добро. Дупо, супка. Добре, но тук сме. Ей, Блад! Каза ли се муха? Точно ли пърди? Добре. Моля те. Да, не се ресна. Добре. Дей, че аз не се ресна малко. Супер. Да, ако не ми забива, ще е хубаво. В принцип, ако не забива. Но тук не сме, значи сме тук. Че? Добре. Уиii. Това не знам колко е дълго, но мисля, че ще е в рамките на половин час. Не съм сигурен. Здрасти, така де. Само да се... Това е яко. Много обичаме такива спидрънове. Не, брат! Как ще паниш на... близо на края? Ого. Сега сигурно това няма как да го повторя, ама разбира се. Как ще повторя такъв шедьовър? Арде, брат! Бъгва, брат, изкачвам. Майка ти, те жива изстрела. Добре. Брат, скочи! Ма умен. Окей. В принцип, тя ще споделя на тана. Това съм го играл. Но никога, това винаги... Никога не съм го превъртал и тази част ми беше най-гадна от всички.
Не се отказваме. Ако е нещо невъзможно, брат, няма да го минаваме повече. Брат! Не! Пич, готов съм майна да плата 1 милион робокса само и само това го махна. Много мраза нещо, когато ми отнеми 1 час, брат, да го мина. Много мраза така да става. Ще се самоубия. Добре, ако е, например, с... Добре, те не ме интересуват много. Не! О, човек, ай стига! Как винаги на последното ще падна? Казвам, че това винаги е такива спидърна, винаги ми харесват, но да не са чак толкова сложни. Не! Отказвам се! Няма да играя тази игра! Няма да играя, разбираш ли? Няма да играя. Как на последното ще паднеш? Добре, как? Нарочно го спамех, за да не падна. И ти ще ми кажеш, че няма да го направиш. Да, разбира се, брат, няма. Да, разбира се, тук ако не направя един кът, майна, тук ще мини половин час. Ето, разбира се. О, брат, много мразя такива игри, бе. Това видео да достигне 2 лайка. Втора част. Не! Пич! Там винаги има бърква накрая! Винаги помислям, че няма да стигна и затова. И преди да го цъкна, вече съм паднал. Добре, тук ми е лесно. Добре, тук винаги ми е лесно, но когато дойде тази част тук... Ето виж! Цъкам! Брат, трябва да щупа копчето от цъкане само и само за да скочи. Пас е тъпата игра. Ако това видео не се получи, брат, и съм прекарал половин час, отивам и си изтривам YouTube канал. О, боже мой. 13 минути. Сигурно 5 минути съм прекарал тук. Кой има тук? Да, село закона. Това хора, когато там, нали ви казах, че това съм го играл преди, ама спокойно, това не си го спомням много добре това ниво, така че някой да се преценявате. Не пич. Сега. Взех тъпата стъла. Чай, взех ли? Не съм я взел. Така. Разбира се.
Хванах се от първи път. Бинчелин. О, така също. В принцип, те не са кой знае колко трудни. В принцип, това е елементарно, ако, например, правиш така. Аз се го правих, така че... Това беше горе-долу елементарно. О, не, траби. Най-мразното ми нещо. Виж колко са хлъзгави, брат. Не, изчезни. Никой да не ми пише. Ще подем. Най-мраза, когато някой дойде и ми почне да ми говори. Мене го от първи път без да се знае. Това е. Чай се. Браво, изсипах се като куче. Къде сме? Добре. Но тук имаме стълба. Тук имаме стълба. Това кранче го пуснем. Се върнем на тук. И... О, чакайте, че преселих. Цъкнем това. И още няколко кранче остава. Да цъкнем. О, чай, ние тук сме били. Но тук има стълба. Което смисъл не знам къде върви това. Сетих се вече къде върви. Значи отивам по... Ох, брат, сериозно ли, че се оттрепиш на най-лесното? Добре. Виж, че ма умен си ли да? Как се... Какво? Това е нещо... Умен? О! Добре, така. Мисля, че май надолу не трябва да отида, защото... Да, съм умен. Бързо ще се стръгна. Така. То тръбич. Добре. Добре, и сега къде? Къде? Ника. И майта пише са. Това не знам как го направих, но го направих. Окей. Така, ако сгафим, може да се върнем. Добре, че го има. Защото като улигофренкът ме разбираш ли, ще падне. Сега паркури на това ли е, брат? Ко? Ясно. Ти си уличен мангал. What the fucking... Добре. Съхни. Това не знам как го минах, но го минах по някакъв невероятен начин. Може ли да няма повече такива? Ма разбираш ли, че има? Чай. Окей. Планахме тук.
О, не, брат, какъв си ти, бе? Ще някакъв идиот. Някой ме снима на камерата. Гей, така не. Гей, гай. Стрей. Мей. То трябва да го убием. Базука! Искаш да умреш в ужасни мъки. Майка ти. Царите. О, то му цари стига на майка ти. Я. Това притрепа. Чай. Кажи ми, че... Там. На сервис. Добре. Добре. Не. Добре. Не! Брат, ще умра. Ми го целих! Стига де! Гаднярни, аз съм тъп! Изчезвай! Добре. Брат, айде, тази тъпа базука няма ли я стреля? Ми се хри, бе! Тъпа гадна базука! Майка ти да изсъхни! Тъпа базука! Но аз няма да играя, пич. Не, брат, убива, няма! Няма, брат, тут... Това е много умно, брат. Аз го бъгнах. Е, се ще видиш. Гадно ми. Май умре. Добре.
Добре. Значи сега на къде сме? Да, сме от тук, добре. Но аз съм брат на едно HP. Exit. Но, за жалост, приключваме този епизод до тук. Абонирайте се, лайквайте и когато стигнем 2 лайка на този клип, ще направя втора част на това видео. Абонирайте се, лайквайте по-бързо да нанитам какво има за тази врата. Аз бях Маняк 1 и баба.